точно когато падна моста, това беше 71-а година, аз отивах на командировка до Велинград и трябваше да вземем минерална вода, понеже имахме една научна работа. И точно току-що преминахме моста и спряхме на фурната, където е на ъгъла, беше на ъгъла. И тогава се скъсаха тези кабелите на тролия и моста падна и имаше една страшна голяма искра. И това беше точно деня на Йорданов ден.